Ало. Ало? Заповядайте. Добър ден. Добър ден. По мое мнение, много граждани изглежда не могат да го осъзнаят това нещо. Може би времето ще покаже. И Атака, и по нейно подобие РЗС са създадени, ако не изцяло, с активното участие и помощта на бивши и настоящи тайни служби и ползват пари. Дори за Атака се говори, че им се помага от КГБ. С каква цел обаче? Това е с цел да поддържат едно недоволство в хората и с цел да точно колебаещите, обезверени хора да се придърпват натам, за да не отиват към истинските демократични партии. Това е моето мнение. Да, а как си обяснявате, че такъв тип партии, като Атака, като РЗС, лидер е малко по-особен случай наистина, получават все пак една доста стабилна подкрепа? Разбира се, това с начина на говорене, обезверените и хора, които не обичат да вникват в политическите събития и да ги разглеждат в дълбочина, те дори се ласкаят и добиват едно въодушевение. Дайте сега ще им вземем парите, ще разпределим имуществото на богатите, ще ги вкараме в затвора, НАТО е вредно и така нататък. Тези неща бедните хора някак си ги гълтат така безплатно. Да, звучи като меклем за наранената душа. Точно така. Това е механизма, но много хората не искат да го замислят, даже се дразнат, когато им се каже това нещо. Добре. Кои са главните инженери, ако можем така да ги наречем, главните откриватели на нови политически субекти в България? Кога се появяват тези субекти и най-вече кой ги захранва с ресурс, защото това е най-важното нещо, което трябва да се опитаме да разберем, ако изобщо нещо такова е възможно да бъде разбрано действително. В следващите минути ще говорим с господин Едвин Сугарев, човек, който има достатъчно познание в сферата на българските политически потайности. Добре дошли, господин Сугарев. Добър вечер на всички ваши зрители преди всичко. Сигурно и на вас ви прави впечатление това, че непрекъснато се появяват нови субекти на политическата сцена, нови актьори и съответно всички търсят пък режисьорите на тези спектакли, които се разиграват. Човек, ако се върне назад в историята на прехода, ще види, че това е един непрекъснат процес. Някога комунистите имаха такъв лав. Ако СДС не съществуваше, ние трябваше да си го измислим. Те непрекъснато произвеждат политически субекти, които са, по принцип имат функцията на мюрета. Функцията на разединяващи противниците на Българската комунистическа партия. Аз ги наричам комунистическа партия, защото си точно такава. Нищо ново не са научили, нищо старо не са забравили, както личи напоследък. И които всъщност служат за изтегляне на електората на демократите и така хвърлянето му в празното пространство. Добре, но как на практика според вас се случва този процес? Случва се по най-различни начини. Случва се най-често, като се намират продажни душици след самите демократи и биват стимулирани да се цепят, да издърпват електорат, да образуват партии. Спомнете си СДС-тата с тиретите, например, през 1991 година. СДС Център и СДС Либерали. Тогава заради тях отидаха на хаос около 7% от гласовете на демократите, даже повече от 7%. И това беше и причината СДС да се окаже напълно зависимо от коалиционния си партньор ДПС. Знаете всички какво произлезе от всичко това. Това е същото и сега. Вземете примерно историята на Яна Янев, който в последните дни на парламента се запретна да си събира парламентарна група и да събира точно от такива, как да ви кажа, хвърковати депутати, които си търсят място под слънцето. Добре, но защо някой, така, как да го наречем, някакъв демиург, който стои за сцената, ще си избере, примерно, Яне Янев и ще каже, ето сега този човек, той може да ми свърши работа, той може да направи партия, може да излезе с вълнуващи лозунги за електората? Защото винаги съществува такава възможност да се създадат изкуствени политически субекти, които да привлечат част от гласовете на избирателите. Това няма как да се избегне.
винаги съществува един слой от така относително малко интересуващи се от политика, ниско образовани, ако щете, избиратели, които се ловят по-скоро на ефектните жестове, отколкото на нещо друго. Именно те могат да бъдат привлечени от фигури като Яна Янев с така неговите френетични приказки за корупция, при което същия този човек не може да обясни примерно откъде има парите за няколко стотин гигантски плакати, разлепени по всички пътища на България. Има и нещо друго. От една страна, това е ролята на специалните служби, защото всички знаем, че информацията, която той размахваше по медиите, нямаше как да бъде получена. Точно това е, този казус, примерно, е доказателство кой е режисера на всичко това. Защото, ако си спомняте, самия председател на парламентарната комисия по вътрешен ред и сигурност поиска да бъдат разследвани връзките на Яна Янев с ДАНС и хората, които го прикриха, бяха именно членовете на комисията от БСП. Между другото, сигурно си спомнят зрителите, че в изборната вечер Волен Сидеров нарече РЗС партията на Алексей Петров. Това може ли да бъде... Тъй като ДАНС на практика е Алексей Петров, това е човека на Сергей Станишев в тази структура, мисля, че определението е съвсем точно. Друг е проблема, разбира се, че в случая става дума за така известна ревност. Ревност на каква почва? Защото Волен Сидеров много ясно долага, че Яна Янев яде от неговите избиратели на практика и че това удря и по неговите възможности, по неговия властови ресурс. И от друга страна, вероятно, става дума и за така известна конкуренция между различни структури на тайните служби, и в България и в Русия. Това възможно ли е, значи, специалните служби в България да се конкурират помежду си техните служители, създавайки различни проекти политически? Разбира се, че е възможно, тъй като тези тайни служби винаги са били нещо като така официално допълнение на организираната престъпност, представили се различни групировки и естествено са воювали помежду си. НСС, примерно, винаги е била на нож с НСБОП. И могат да се посочат много такива примери. И сега е така. ДАНС не е много обичана в МВР. Ако попитате някой нормален полицай какво мисли за тези хора, ще ви каже така доста остри приказки. Да, но това можем да го дадем на професионалната ревност. Можем да го дадем на професионалната ревност, но същото би ви казал и Румен Петков. Да, това по други в някакви причини. Знаете ли, прави ми и друго нещо впечатление. Отношението на някои западни партии. При това сериозни западни партии. Не говорим за Националния фронт на Льо Пен или за някакви други такива структури. Говорим за партии с сериозно представителство на Запад, която е, да речем, консервативната партия в Великобритания. Значи, една от най-тъжните гледки, които съм виждал в България, беше Джефри Ван Орден, изправен до Яна Янев. Това е такава политическа гротеска, че по-драстично от нея едва ли може да бъде измислен. Тъжното е, че тези западни партии на практика не се интересуват от това какво става в България. Единственото, което ги интересува е как ситуацията в България се отразява на техните позиции в Европарламента. Тоест, те биха си договорили с всеки. На техните парламентарни групи. Спомнете си, че когато Мартенс беше в България, той с лека ръка отряза традиционните десни партии и каза, че неговият човек е Бойко Борисов. Нещо, което така човек с малко повече памет и морал не би трябвало да прави. Да, и също така, поне си говорихме преди малко за тайни служби, в България дойде цял бивш шеф на МОСАД, най-стабилната служба тайна в света, можем да кажем, за да подкрепи пак. Така е. Общо взето се ползват всички възможни външни ресурси, за да се уредят нещата в България, като се обещават пък от друга страна някакви подкрепи, някакви позиции, някакви бройки в парламентарните групи на Европа и всеки се интересува само от тази търговска сделка, не от така, политическата ситуация тук. Другото интересно нещо, може би то не е съвсем по същия начин конструирано, както да речем Ред, законност и справедливост, е партията Лидер, която пък направи още по-голям пробив. Още по-изненадващо. Най-големите изненади бяха партията Лидер и НДСВ.
И двете партии бяха непълно отписани от социолозите, буквално до дни преди вота, а в някои агенции до самия вод. Никой не предполагаше, че те могат